Отборът масоните спечели турнира по баскетбол за купата на ректора. Хрисимир Тодоров и Мирем Салиева станаха първи в надпреварата по тенис на маса, а Никола Патриков и Десислава Радкова бяха най-бързи на лекоатлетическия крос. На 14 октомври в спортната зала на Медицинския университет Варна от 18.30 часа се проведе ежегодният баскетболен турнир за купата на ректора. В него участие взеха 6 отбора от по 3 студенти. След оспорвана надпревара между играчите, отборът масоните, състоящ се от Пламен Бекяров, четвърти курс фармация, Илхан Рабаджиев, втори курс здравен менеджмент и Самуил Маринов, трети курс медицина, триумфира с първото място. За кой път участваш в турнира? За четвърти пореден път. Разкажи ни как протече самият турнир по баскетбол за купата на ректора тази година? Тази година се получиха изключително спорвани срещи, тъй като всички отбори бяха много равностойни, но се радвам, че накрая успяхме да се окажем победители. Поздравления! И с какво превъзхождаше своите съотборници, които този път бяха съперници за теб? Може би показахме най-постоянна игра от всички отбори и бяхме малко по-добри от тях. А занимаваш ли се с баскетбол през свободното си време? Да, част съм от отбора на Медицинския университет Варна. Тренираме 3 пъти в седмицата, както и вземаме участие в неделна лига, която се организира тук във Варна. Смяташ ли да участваш отново другата година? Може би да, тъй като най-вероятно ще е последна година за мен и искам да участвам като за последно. Състезанието по тенис на маса, което се състоя на 16 октомври от 18 часа, се включиха 17 момчета и 3 момичета. А като победител при мъжете бе излъчен Хрисимир Тодоров, който е трети курс със специалност медицина. Редом до него, на второ място застана неговият състудент Кени Нюон от медицинския факултет, втори курс. Защо решихте да участвате в турнира? Реших да участвам, защото съм тренирал 6-7 години тенис на маса и ми е любимен спорт. А за първи път ли взимате участие в надпреварата? Не, за втори. Миналата година участвах и сега за втори път. А как оценявате шансовете си за победа тази година? При спортен шанс и добра игра, може би бих станал първи. При жените победителка стана Мирем Салиева, трети курс медицина, а среброто взе бъдещият медик Магдалена Кирова. От малка тренирам тенис и съм участвала в много състезания и въпреки, че отдавна не съм играла, винаги ми е била страст и реших да се пробвам. За първи път ли взимате участие в надпреварата за купата на ректора по тенис на маса? Не, мисля, че миналата година бях шампион, за по-миналата не се сещам, но поне 2 пъти съм участвала. Смятате ли, че имате шанс за победа? Ако не смятах, нямаше да съм тук. На 17 октомври за лекоатлетическия крос на сборния пункт пред клуб Хоризонт се събраха 8 студенти от Медицинския университет, готови да избягат разстоянието от 2 км и да премерят своята бързина. Първи стартираха жените, от която най-бърза бе Десислава Радкова, студент по дентална медицина 6-ти курс, а втора финишира Александра Стефанова, втори курс медицина. Поздравления за първото място. Доволна ли си от представянето си? Да, доволна съм. А трудно ли ти се стори изминаването на 2 км бягайки? Не, предполагам, защото тичам редовно и беше добре, лесно е. При мъжкото надбягване шампион стана Никола Патриков, участваш за първи път в турнира за купата на ректора на Медицинския университет Варна. Зае първото място с много добро време. Доволен ли си от постигнатото? Доволен съм от себе си. Искам да отбележа, че около един час при това аз бягах при това 5 км за с личен резултат и наистина това, което времето, което сега постигнах, не съм супер удоволен от себе си. Да, съм впечатлен. Занимаваш ли се активно със спорт? Със спорт се занимавам, наистина, от както се помня, минал съм през колко ли не спорта. Наистина, най-много съм се задържал точно в леката атлетика. Занимавал съм се, може би, 3-4 години, поражавам активно с това. Бил съм на републиканско първенство и да. А по какъв начин смяташ, че бягането допринася за доброто здраве? Бягането е най-великото упражнение, както казал Брус Ли. То помага цялостната физическа подготовка на всеки един на всеки човек. Изгражда характер. Ако се позантирисуват, наистина ще видите колко полезни качества, некачества ми. Просто може да... Какви ползи има? Какви ползи има, да. Наистина те са уникални. Просто те изгажда като личност, като човек.
На почетната стълбичка място намери и рехабилитаторът от първи курс Милен Димитров, завоювал съответно второто място, а бронзът отиде при Стоян Русев със специалност дентална медицина втори курс. Спортът ще бъде акцент в програмата на Медицинския университет поне още седмица, като на 24 октомври ще се проведе игра по пейнтбол, а ден по-късно се очаква да се играят финалите на футболния турнир.